На мен ми е прясно. Врата е ужасно място. Да. Врата и ребрата са най-ужасните места на света. Кое беше по-гадно? Ребрата. Ребрата си Бях още по-гадно. участват по-гадно. Бяха по-гадни, да. Къде хората най-много се отказват? Къде се отказват най-много? Не е много. Скоро се замислих. Това е малко кофти, такова статистика, но на задната част на бедрото, тук около хълбука и тия зони, много тежко. И доста хора там, особено при някои големи татуси, като стигнем до тази зона, сгъват. Да. Интересно. Сега скоро правихме колаборация с Рая и момичето, Бети. Имаш сълзи, имаш такова. Имаш тежки моменти. Ама тук горе към Глутеус? Да. Интересно. То по-скоро тук централната Не част съм към очаквал. Кокала, където е хълбука. Добре, примерно на ръцете. Има много хора, сигурно, които гледат сега и се чудят, аз дали ще издържа на ръката или на гърдите. Много рядко да не издържат. Сега, то зависи понякога, нали, за да се избегне някаква огромна сесия, просто се прави на два пъти, но не е, защото човек се отказва, примерно. Или така. На гърдите малко по-така е. При някои ги боли, други не толкова, но като цяло мисля, че е окей зона. По-кофти зони са ребра и такива неща. Там доста често се отказват и остават за втора сесия или се остава нещо за довършване и такива неща. Гърба също мога да кажа, че е зона, в която защото то винаги гърба се прави на няколко сесии. Много често хората са ми казали, другия път с тя толкова за днеска. Колко често се отказват има? Зависи от мястото. Сега, както каза, на ръце на такива неща, почти не. Почти не. На крака, сега по-към слабените, по-такива зони кофти, може да се случи. Също, както хълбуци и за мъже, и за жени не е много приятно. Макар че по-често мъжете ги боли там, жените има някои, дет ги боли, има някои, които не ги боля. Да успокоя жените. Не е толкова зле за всички. Друго, ребра много често, корем много често. Да. Много често, сега не се представи всеки втори, но се случва, просто съм запомнил някакви случаи в съзнанието си. Говорим, през всички тези отказвания говорим за големи татуировки. Няма някой да е дошъл с надпис и не. Добре. Не. Колкото и да има някои да пъшкат, да се лигаят, а все пак се изкарват надписа. Не е така. Да. Говорим за големи татуировки с големи сесии над 2-3-4 часа. Нали. Вече от колкото и да ги боли, 1-2 часа издържат, после почват повече да мрънкат и зависи колко изкараме. Обсъдихме кои места са болезнени според нашия опит, къде хората се отказват, къде да се татуират за първи татус, даже казахме.